Най-големият страх на всеки собственик е дали рекламата ми работи или просто харча и горя пари. Ако гледате само лайкови и кликове, няма да разберете истината. Те не плащат сметките. В нашата работа в Connecto винаги започваме с 3 въпроса. Първият е колко струва да привлечем един клиент. След това е колко печелите средно от него. И третия въпрос е колко лева оборот връща похарчен 1 лев рекламата. Това са базови данни, които показват дали рекламата е инвестиция или просто разход. Когато знаете тези числа, имате контрол. Ето и чеклист, който да проверите дали рекламата ви харчи пари или има добра възвръщаемост. Питайте вашата маркетинг агенция. Колко ми струва да привлека един клиент? Ако агенцията не знае това, значи няма контрол над бюджета. Втория въпрос, който може да зададете е колко печеля от този клиент във времето. Така разбирате дали рекламата е разход или инвестиция. И третия въпрос е колко лева оборот връща всеки 1 лев рекламата. Това е най-простият начин да видите дали рекламата работи. Ако получите ясни и конкретни отговори, значи рекламата ви е управлявана отговорно.